Трета поредна нощ на бунтове и безредици в Нова Каледония. Равносметката – 4 жертви, стотици пострадали, включително полицаи и служители на жандармерията, както и повече от 200 арестувани. Тихоокеанският остров, който е френска територия, е обхванат от размирици, след като парламентът в Париж одобри реформи, които са свързани с провеждането на избори в Нова Каледония. Решението на Париж разгневи хората на острова. Междувременно след кризисното заседание на правителството, Франция обяви извънредно положение в Нова Каледония и изпрати подкрепление. Всичко гори. Хората буквално нямат граници, защото буквално стрелят един по друг. Не, никога не съм виждала толкова много насилие. Много е трудно да се премине през блокадите, издигнати от терористите. Подложени сме на обиди и заплахи, че ще бъдем пребити, че колата ни ще бъде нападната и изгорена. Това е една Каледония, която не може да бъде разпозната. Аз съм каледонец и не мога да позная страната си.